Бързо. Тригон, тригон! Показвам кои са коментаторите. О, да. Мут и Басен Савко. Чакай да се стоп. О, да. Искам покажа. Здрасти! Как е положението? Тригон, тригон! Тригон! Беше много приятно! Айде! Айде! Ще качвам в... сега ще кажа. Да бързо! Да бързо ще покажа страхотен човек, който играе Старкрафт 2! Така, страхотно тежко. Да покажем Баца Коце на бързо. Баца Коце, Баца Коце! Баце, здрасти Баце! Здрасти Баце! Ха-ха, как си Баце? Хапвам! Бон апети Баце! Ти си най-големия! За всички фенове на G-Play. Ой, и фенки. О, така. Прямо страни. Здрасти, да сега и теб ще покажем. Yeah. И тебе също. И тебе също. Това ти фенове на G-Play. Искам да ти питам, какви игри обичате да играят? Counter-Strike, World of Warcraft. Всичко. От колко време? От колко време? От колко време? Лол я цъкам от 4-5 клас, нещо такова. А CS от една година, няма една година, няколко месец, 7. Поздравявам ви и пожелавам ми за бъдеще да подкрепяте G-Play, защото G-Play тъпърво ще правят уникални неща. Много ясно. Имат страхотна марка телевизия G-Play TV, всяка сряда. От колко часа? От 7 часа. О, да, техният Twitch канал. Как мога да ме мерите? Къде? Чакай. Къде ще го кача? Естествено, аз съм супер Мегатрон 90 в YouTube. Колко сабскрайбери имате? Аз съм един от най-новите, но пък ще покажам много неща. Ако можеш да събнеш за мен, ще добре. Ще го направим, не? Ще го направим, защото си... Как ти е канал в YouTube да го видим? Супер Мегатрон 90 в YouTube, а пък аз съм Дан 90 Влог. Български влогър от едно ново поколение. Влогъри, които подкрепят гейминга, подкрепят гейминг студиите в България. Честит имен ден на всички именици. Кой има имен ден? Кой? Той. Честит имен ден! Как се казваш? Николай. Не, Иван, Иван. Ха-ха-ха, Иван. Да, бе. Да си жив и здрав и... Добължавай ходиш на G-Play. Ха-ха-ха, това беше много готово. Пропускам. И аз до година. Ти да видиш. Нека покажем сериотно место. Микс теб. О, не, не, не. Ще покажем тази траса. О, да. Айде,